Риби. Февруари 2026 месечен хороскоп. Месец на интуиция, изцеление и вътрешно пробуждане. Февруари 2026 е дълбоко емоционален и духовен месец за рибите. Това е период на завършване на стари цикли, вътрешно изчистване и подготовка за ново начало, което ще дойде с твоя рожден месец. Месецът носи силна интуиция, духовно израстване, нужда от почивка и презареждане, важни осъзнавания. Ключова тема. Слушам вътрешния си глас. Любов и връзки. Обвързани риби. Повече нежност, разбиране и емоционална близост. Подходящ период за споделяне на чувства. Възможно е изчистване на стари емоционални теми. Връзката може да стане по-дълбока и по-духовна. Необвързани риби. Възможна е много романтична и съдбовна среща. Любовта може да дойде чрез изкуство, духовни среди или приятели. Внимавай да не идеализираш прекалено много нов човек. Благоприятни дни за любов. 7, 14, 20, 27 февруари. Кариера. Февруари е по-скоро подготвителен месец, отколкото месец за агресивни действия. Добър период за планиране. Довършване на стари проекти. Работа зад кулисите. Подготовка за нов старт през март. Ако се довериш на интуицията си, ще вземеш правилните решения. Финансите са стабилни, но не е момент за риск. Подходящо време за подреждане на бюджет. Възможни са неочаквани разходи. Бъди разумен. Разумна. Нужда от повече сън и почивка. Възможна е емоционална умора. Много добър месец за медитация, йога детокс, духовни практики. Съвет от Вселената. Тишината ще ти даде отговорите, които търсиш. Февруари 2026 година. Е нежен, дълбок и подготвителен месец за рибите. Ти се освобождаваш от старото и се подготвяш за нов, по-светъл личен цикъл. Ако хороскопът ти е харесал, абонирай се за канала Астро Вълшебство и натисни камбанката, за да не пропуснеш следващите прогнози.